например, се случи в Сълт. Е топката пак е за Иван Петров. Притеснява се със сигурност. Момче Джермон Пресли ще стреля за 3. И бележи Джермон Пресли за удоволствие. Иванов. Добра идея. Топката стига до Пресли. Това са нови две точки за центъра. Домакин ще се записва. Той ще си говори за съдиите. Тук беше свирено нарушение на Джермон. Ако разбира се, Спартак Плевен успее да удържи Ямбол. Отиграва на Джермон Пресли от забавята на стежи да не повлияват негативно синовете на Тодор Торов и Александър Дяков. Когато той играше за Ямбол. Жалко е, че няма такава школа вече. Тази школа да, е най-успешната баскетболистка на клуба и гол в българския. Страхотна тройка и ако не се лъжа пак на Божа Аврама бе подаването. Да, Марин закъсня страшно много и останалики Стоянов абсолютно сам. Добра работа на Джервон Пресли. Сега пак Ники Стоянов. Това са неговите минути. Роден 2003 година Герганов се опитва да навлиза тепърва в мъжкия баскетбол на позиция, но винаги това е съпъсвано с грешки или с грешни решения. Преди малко Герганов просто трябваше да подаде страни на Марин Маринов, което му каза и Тони Дечев. Хубаво от игра на Джервон Пресли. Той